Анди, не играеш централен апаратор. Играеш зад на апарат, не помагаш на вътрешния хаос. Чули ме? Те разбрат. Дай, Вито излиза. Право си, Вито стой средата са. Дай спечели. Дай ли се? Викторе, той няма да те остави. Той няма да те остави. Браво. Добре. Какво? Ей го, Мирон. Запази я. Спокойно. Браво, дай. Дай, имай. Да, Анди, плесна вътреца. Пази я, пас. Хайде, жигни. Дай, Мирон. Дай, Викторе. Взе, Вики. Да. Сега как треска. Го е следно не си бил. Да, Викторе, дай бе. Ма как от тази страна ще му застанеш, бе? Ма мисли малко, бе. Ама Стиви! Ма мисли, бе! Стиви! Ей! Не була, бе, човек! Ей, Мирче! Дай му я! Защо, бе? Защо тази паника, бе, Мирца? Отворена тъча, Филипе! Вито, искай! Гледай, Филип! Излез! Дай! Викторе, дай! Ей, Филипе! Какво казах аз? Дай, Анди, бутай се, дай Мирон. Айде, Мирца, бутай. Браво, тръгвай сега, бутай напред, бутай, Валери, влизай! Валери, бе! Айде, Валери! Анди, Валери е сам, бе, Анди! Играй! Не мога давай, вземи си я! Лезе, Анди, прибира назад! Валери, лесно! Биве! Ей, Колу! Писа ми от тебе! Всеки път, бе! Как ще му даваш, бе? Ей, Колу! Как ще му даваш, бе? Ма мислиш ли, бе? Бей, бе! Изчистя тази топка, бе! Как ще му даш в него, бе, на 2 метра? Мислиш ли, бе? Аре, стига! Валери, пай си един човек! Вито му към него и да арезне. Към него и да арезне, Вито! Излизай! Дай! Вито! По-леко, бе, уче! Само я пипти, бе! Че го убие с пас! Вито! Ма ти преценяваш ли? Мишо! Я ти я резниш, я обратно, я сме извикал. Вито, ти ще я пиеш. Да. Вито, засили се по-малко, бе. Кава навътре, кава. Ясно, излизаме. Така, Стивче, дай, браво, момче. Дай, би, бе! Вите закъснееш, нищо. Там. Шица, браво, Вито. Дай, играй. Браво. Ей, Теодоре, дали не става? Филипе! Вито е вече, Няма нищо, бе. Ей, Теодоре, стига, бе! Ама стига си като упал, бе! Иване, бегай между двамата! Хайде, бе, хайде. Перфектно. Много добре. Ето, сам си, Теодоре.
Комедия! Гледай! Гледай! Разбира се, да, по-добре! Дай минало! Филипе! Играй! Стиви, бей от него! Браво! Дай, бутай! Дай, Мирче! Дай, Валери, бутай! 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 Дай! Дай! Браво! Хайде, хайде! Я! Миро! Англите, трябва пак! Да се стави! Когато има сигнал за смяна, чаква сигнал. Това да разбирам, да си играл никога в футбол, цял живот си играл и първи групи и ще направиш тази глупост. Това не е сериозно. Аз не мога да повярвам. Един да остане да държи баланса, Браво, Валери! Дай, Анди, бутай! Бутай! Дай! Дай, Анди! Дай, моето момче! Дай! Дай! Добра, Вито! Добре не беше. Дай! Спокойно, бе! Спокойно, бе! Смяна! Мирче! Смяна, идвай, Кало! Браво! Краката е достива, не се отивай по-близко. С удар може да се прави успех. Отваря, Дай! Вито, още е обърни, Вито, още е Дай! така, дай я. Искай са, Вито, искай топката. Спокойно! Айде! Краката е на пас. Дай! Може и така. Дай! Нека! Ма те няма дой само, бе! Айде, момче! Мирче, взимай, Мирче! Дени, към вратака, влизай! Дени, ти! Взимай! Да! Скоро, влизай! Аре, бе, Дени, бе! Аре! Просто влизайте за това. Денка, идвай! Василе, влизай! Няма да ви остава да се разкарвате. Не си мислете. Няма как. Стиви, беги, Вито трябва да излезе. Няма как да остава да се разкарвате. Не. Браво, да. Десна табата. Денка, знаеш ли? Няма Вито. Мишо, влизате, Бори, дали да става кръв, стоп. Теодор стои там. Дали да става чето там. Защото се опиш, не се разкарва. Айде такой, пул топка. Стиване, втора града пуспа. Перфектна, бе! Браво, Пиче! Браво! Не ходи! Браво! Внимавай да затвори, бе! Филип, бе, стига, бе, кой пазиш там, мъртвица, бе? Добре! Къса тело, Вишо! Диагонал! Чудесна е тая! Браво! И ударник! Дай! Браво, Тинче, леко! Дай! Вито, Стиви, назад! Стиви! Добра! Айде, бегай, бе!
пробай директно. Анди, засили се, пробай директно. Смяна! Валерий! Кой ще не гледай стената, Дарин я прави! Дарин я прави стената! Добре, оставя. Анди, засили се, момче. Алек, виждаш ли я? Ай, ето мой! Анди, засила, Анди! Алек, не се стреми да ригнеш на високо, не се да ригнеш долу. Може и от друг проблем. Айде, няма нищо. Виж. Дай, скоро! Побики ти трябва да си там вече! Ние губи! Браво, бе, Дарин! Дай! И така, Дарин се бори! Дай! Да, Анди, сега! Да, влизай сега! Браво! Дай, Ице, влизай, оп, ето го, Ице! Аре, бе, Ице! Много лесно е, Костов! Много лесно е! Как не за малко и сме готови? Така, Едо, Дарин, стоиш тука! Аре, бе, това с тебе! Вътре! Добре, стича, браво, Вито! Вито, взимай центъра, Вито! Анди, идвай! Вито, стой, Пица, стой, бе! Браво, Тедо, там! Дай, Тедо, би! Браво! Дарина, не ме долу, там си добре! Дай ми да го! Браво, бе, па! Ама Филип да отиде! Така, пак си ти Дарине! Вито и Филип, размърдайте, знам, че вече сте уморени! Айде! Браво, вътре! Да, вътре, Вито! Браво! Не я губи! Точно така! Дарин изпълнява! Дарин изпълнява! Михаиле, гледаш това безо... Гледаш ли какво става, как си разотговорил? Ма гледай! Дарин, ти изпълняваш корда, дай! Хубаво, толкова центрираш. Теодор къде? Абе, това на един отзад, бе! Атакувай! Дарин е хубава топка, страшна е! Добре, никой не се откара. Отдай! Вито, давай! Стиви готов! Излизай да пием! Браво! Давай, пиеме! Филип е насам! Дари, стоиш! Филип излиза! Филип е до края! Филип, давай! Браво! Браво, Костов! Дай! Бутай! Стъпи, Ице! Браве! Стъпи! Оставя и отстъпвай! Стиви, дай! Стъпи, дай! Вито, Филип, стой! Точно така, да! Вито, пак обратния пас! Аре, бе, стига, Браво, Костов, дай! Много добре, бе! Много добре, бе! Давай, Фице, давай! Сам се! Кой даш? Лъжи ме! Бутай! Дай, Викторе, браво, Десия! Имаш! Десия, да! Затваряй! Ма не избава, бе! Браво, бе, Бутай! Дай, Браво, бе! Браво, бе!